Аз съм Георги Георгиев, планински водач с дългогодишна практика. Днес ще ви разкажа случай от моята практика, при който имаше натрупване на грешки, което доведе в последствие до инцидент. В края на 90-те години, като преподавател в Централната планинска школа Мальовица, работех с група проблемни датски тинейджери, деца между 14 и 16 годишна възраст, с зависимост към наркотици, алкохол и криминални престъпления. Те бяха придружени от свои преподаватели, мъже на около 30 години, а в програмата им бяха включени основи на планинарството, като ходене и движение по снежни и ледени терени с котки, използване на пикел, лавинна безопасност и снежни биваци. Последният ден от програмата беше посветен на изкачването на връх Мальовица, което трябваше да бъде нещо като плантата, логичният завършек на целия този курс. Предишния ден имахме инструктаж, преглед на екипировката и насрочихме тръгването за 6 часа сутринта на следващия ден. Тръгнахме в уречения час, 9 тинейджери, 2 от техните възпитатели, моят колега Тодор Якимов и аз. Времето беше мрачно и облачно, а високата част на планината беше обгърната в мъгла. Направихме преглед на екипировката, на лавинните уреди и тръгнахме. До Еленино езеро нещата вървяха добре, биехме партина, защото новия сняг беше около 30-40 см. От езерото нагоре обаче видимостта беше не повече от 3 метра. Движех се отпред на групата, а моя колега Тодор беше последен. В този участък от маршрута има колова маркировка, но от кол до кол нямаше видимост. В един момент терена стана по-стръмен, отколкото би трябвало да бъде, което означаваше, че най-вероятно съм излязъл от пътеката. Въпреки всичко продължих нагоре, защото билото беше съвсем близо. Стана още по-стръмно, а снега още по-дълбок. Накарах хората да се прегрупират на малки групи от по 3-4 човека, като всяка една от тях да застане под някои от естествените открития по терена, под големи каменни блокове или камъни. Продължих нагоре сам, защото виждах силуета на билото да светлее пред мен. На около 3-4 метра под него и на около метър пред мен, с глух звук, се отвори напречна цепнатина и целият склон тръгна надолу. Лавината следваше терена и ме вкарваше и изкарваше под снега. Пред една голяма скала, където имаше противонаклон, тя забави скоростта си и направи завой, и точно там успях да се изтъркалям и да изляза от лавината, а снега продължи надолу. Погледнах нагоре. Не виждах хора. Започнах да викам и скоро Тодор ми отговори. Беше преброил хората. Всички бяха там. Лавината не беше успяла да повлече никой друг. Събрахме се заедно и започнахме да се спускаме надолу. Какви бяха грешките? Нямахме план за лошо време. Това, че познавахме добре района, ни накара да подценим очевидните опасности. След като разбрах, че не съм на правилното място, не се върнах обратно, а продължих нагоре. Бяхме прекалено фокусирани върху достигането на върха. Новият сняг беше в критични количества. Правилното ми действие беше, че разделих групата и разставих участниците на сигурни места. Всички имаха лавинни уреди и знаеха как се работи с тях. Масова практика е да се говори за случаи, при които има фатален завършек. За такива, при които е достигната критичната граница, но нещата са се разминали, обикновено се премълчава. Истината е, че един обективен анализ може да ни научи на много неща и да ни предпази от бъдещи грешки.